Добро утро! Искам да ви покажа как върват при нас нещата. И тук имаме тиквичка. Много хубав сорт. Император. Вижте как се развиват. Имаме тиквички. Много добре. Тук е ливадата с босилек. Ето. Хубава голяма ливада. Ето ги двете оранжери. Тук е безколов домат. Сорт Хепинет. Розов. 150-200 грама доматче. Ето е Петя, живот си живее при мен. Петюха, кажи здравей! Здрасти! Така. Днес е много така специален ден. Внасянето на пепелта от лозови пръчки. Ето тук имаме агрил. Много добре засенчва. Ето ги растенията, ето ги доматчетата. Ето. Много добре си върват. Нямаме мушички, нямаме никакви такива. Имаме саксийки на прозорците с босиляк. Вентилатори за жегите. Тук още два. Ето пепелта, как се слага. След поливката се ръси. Ето е пепелта. Пресята. И с кофичката, с чашката вземаме и така и ръсим. Ето. И ще станат едни много сладки плодове и зеленчуци. Хубав ден от нашата скромна ферма.